Здравейте, добри, красиви и загрижени хора! Искрено се надявам, че се намирате в едно еуфорично състояние от заобикалящата ни красота на природата, която точно в този месец ни дарява с най-жизнените си красиви цветове, и искрено се надявам да имате сетива, да им се наслаждавате постоянно, защото по този начин вие ще живеете в един непрекъснат ежедневен празник. Аз лично изключително много се превъзбуждам от цветовете на природата и всеки път, когато съм някъде на разходка, виждам ново цъфнало дръвче или нов цъфнал храст или ново цвете, който ме изпълва с изключителна радост и ми напомня за кръговрата на живота и че след дългата сива зима, в крайна сметка отново идва пролета и надарява с тези невероятни жизнени тонове, които на мен лично наистина много ми действат еуфорично. И днес, вдъхновена от тази еуфория, реших да ви разкажа с няколко факти или по-точно общоприети правила, свързани с храненето, които ние приемаме като валидни за нас, без много да се замисляме. Ще ви накарам вие да ги погледнете под една друга гледна точка, защото е много важно какво приемате за вярно. И много често това, което се приема за общовалидно и вярно, вие го приемате за вярно и за вас, без да си давате сметка, че то всъщност не работи добре в полза на вашето здраве, а и много често в полза на вашия живот. Днес така в еуфорично, радостно и цветно настроение реших да развенчая 5 от най-често срещаните заблуди, според мен, свързани с храненето, като се осланям основно на моята лична логика, моите лични прозрения и моя личен опит. Вярвам, че ще ви бъде много интересно и много полезно и това наистина ще ви накара да преосмислите някои от нещата, с които сте свикнали да приемате като верни, а може да се окаже, че всъщност не са чак толкова верни. Но преди да продължа с видеото, искам да ви помоля да се абонирате за моя канал, ако все още не сте го направили, защото така ми помагате да стигам до все повече хора, които се чувстват достатъчно отговорни и осъзнати по отношение на собственото си здраве и са готови да предприемат някакви действия, за да го съхранят, за което ви благодаря предварително от сърце. Ли си, като бяхме малки, поне моите баби са ми казвали или са ми набивали в главата буквално, че за да си здрав, трябва да ядеш много. Тоест да си як, трябва да си силен в живота, трябва да ядеш много, да имаш ни такива червени буски, да си такъв един закръглен и че закръглените деца са признак на добре охранени деца и едва ли не на здраве. Много се надявам, когато чухте всичко това, да ви е станало смешно, защото то не само е смешно, то направо е... не знам как да го кажа. Вярвам, че вие не вярвате, че ако вашето дете има наднормено тегло, то се смята за изключително здраво и силно. И да, трябва да се яде, за да сме здрави, но храната, която ядем, ни трябва да ни направи изкуствено дебели и да развалят хармонията на нашето тяло. За мен здравето не е просто да си як. Здравето означава да си много гъвкав, много адаптивен и наистина да имаш много сила и издръжливост. Издръжливост да извършваш определени физически натоварвания без да се уморяваш. И когато се говори, че трябва да се яде много често се прави асоциация с това да се яде силна храна. А коя е силната храна? Много често хората свързват силната храна с месото. Тоест, за да сме здрави и силни, трябва да ядем много месо, за да може изобщо да се справяме с живота. Но ако се погледаме в природата, ще видим, че всъщност най-голямото животно, което е познато на Земята, най-големият бозайник, слона, той е тревопасно животно и не яде месо. Замислете се как тези животни успяват да изградят своята мускулна маса
без да са похапвали през целия си живот и една хапка месо. И следващия път, когато чуете, че за да сте здрави трябва много да сте яки, добре се замислете какво точно вие разбирате по това да сте здрави и яки. Защото за мен да си здрав и як означава да си гъвкав и издръжлив. А може да си 100 кг и да си гъвкав и издръжлив, може да си 40. Това си е до организъм. Да, трябва да сме здрави и силни, но всеки разбира това според неговите нужди и неговия начин на живот. Защото един човек, който тренира борба и има изключително строг режим на хранене и изобщо на трениране на мускулите на своето тяло, той го прави с определена цел и да, и наистина е здрав, силен и як. Но отново тялото е изключително добре балансирано, хармонично и силно. Също така, едно тяло, което пък няма нужда от толкова много мускулна маса, също може да е доста издръжливо, силно и яко, когато чисто за извършване на своите ежедневни нужди, и аз ще направя веднага сравнение с мен, аз мога да работя цял ден физическа работа и да нямам нужда да седна и да си почина дори за 5 минути. Дори за мен това да седнеш и да си починиш просто е загуба на време. Понякога изпитвам нужда просто да седна и да почина, да си събера мислите, но никога не изпитвам нужда, тялото ми никога не ми сигнализира, че е уморено и че има нужда да си почине. И да, представете си, не ям от онази силната храна. Нека това, което току-що ви казах, просто да ви замисли и да ви накара да преразгледате своето вярване, ако имате такова, че за да сте силни и здрави, трябва да бъдете много яки. По-скоро вижте какво вие разбирате под яки и силни и дали то отговаря на вашата истина и на вашия начин на живот. И смятам, че е много важно изобщо да преосмислим вярванията, които имаме по отношение на храните в случая, защото всяко нещо, в което вярваме, то се превръща в наша истина. Така че, ако питате мен, си взимайте вярвания, които са създадени от хора, на които вие по някакъв начин се възхищавате. Защото в интернет пише всичко, всеки си пише каквото си иска, но в крайна сметка е важен източника. И ако източника не ви вдъхновява и не ви вдъхва доверие, защо изобщо да вярвате на думите му? Просто искам да ви накарам да бъдете малко по-критични, защото не става въпрос за това с какъв цвят ще си боядисате къщата, ами става въпрос за вашето здраве. И вторият мит, на който искам да обърнете особено внимание и който е много често разпространено, е, че трябва да се еде всичко. Какво означава, че трябва да се еде всичко? И за съжаление, в днешно време по магазините се продава абсолютно всичко, но за съжаление не всичко това, което се продава, всъщност е достойно да бъде част от нашата трапеза, особено когато имаме високи стандарти по отношение на нашето хранене. И когато казваме да се еде всичко, ами в природата познавате ли животно, което еде всичко? Защото аз знам, че всички животни се хранят с специфични неща, според техните нужди и техния хабитат. Изключваме животните, които са свикнали с хората, включително и птиците и бездомните животни, които някак си се адаптират към човешката храна и не е ясно как точно това се отразява на тяхната естествена порода. То всъщност това не е много ясно и как и на нас се отразява всичко неестествено на нашата естественост, защото ние като че ли изобщо сме изгубили представа какви сме ние по природа, какъв е нашия естествен вид. Ние сме изгубили инстинкти изобщо за това да бъдем естествени, но това е съвсем друга тема и определено в голяма степен за това е допринесло и факта, че сме се отдалечили от естествения си начин на живот и на хранене. Но, както и да е, да се върнем на мита, че трябва да се еде всичко. Ами,
Смята се, че едно от най-чистите меса в природата на животните са на козите. Ами козите ядат само тревичка. А прасетата ядат всичко. И по тази логика ние хората да не сме прасетата да се храним с всичко. Аз смятам, че трябва да се храним с всичко, което е изключително полезно за нас и което наистина подкрепя здравето в нас и ни помага да бъдем още по-силни, още по-жизнено способни, още по-здравомислещи и още по-издръжливи, гъвкави и дейни. Всяка една храна, която ни дава тези неща, може да се каже, че е всичко. Но да се яде всичко, което се продава или всичко, което става за ядене, за мен това е просто издевателство и неуважение към нашето тяло и към Твореца на нашето тяло. Така че, ако вярвате, че трябва да се яде всичко, добре си помислете дали наистина това е така. И като съм тръгнала да разбивам митове, да започна с най-тривиалните. От малки са ни учили, и мен също, разбира се, че за да имаме здрави кости, здрави зъби, трябва да пием мляко, защото в млякото има много калци. И да ви кажа често, аз наистина вярвах на това, докато изобщо не започнах да преосмислям изцяло начина, по който се храним. Нали знаете, че в момента в интернет, ако напишете ползите от млякото и вредите от млякото, ще намерите всякаква информация и за двете неща и становища. Дори може да намерите и научни становища, които ще потвърдят и двете, че са верни. Тогава, робейки се в много литература, свързана с храненето, ми попадна много интересен цитат, в който се говорише за това, че всъщност ние хората сме единствените бозайници на планетата, които си позволяваме да се храним с млякото на другите животни, което е изключително неестествено, наблюдавайки изобщо как животните съществуват и как организират живота си. Изключително е неестествено хората да се хранят с млякото на животните. И още повече, че когато вече сме пораснали, защото нали като сме малки, ние имаме нужда от майчиното мляко, докато пораснем, но после човешкото тяло всъщност се оказва, че няма нужда от мляко. В много случаи млякото е спасявало хората от глад и много хората са живели с животните и са се грижили за тях и са използвали млечните продукти да се прехранват, но животинското мляко съдържа козин, който предразполага тялото към образуването на слуз. Това, което ми попадна, беше много интересно и беше свързано с козина, вещество, което се намира в крави млякото, но всъщност козина се използва за порасването на ногтите, копитата и рогата при животните и когато ние го приемаме, то всъщност има изключително слепващи свойства и това, разбира се, не се отразява добре нито на нашите клетки, предразполага към замърсяване, слепване, а също така и преобразуване на слуз. И когато прочетах това, реших, че може би нямам нужда от мляко, пък и честно казано никога не са ми харесвали млечните продукти. Течение на сиренето, което ми беше изключително трудно да го откажа, но може би вече около 12 години млечните продукти не присъстват в моето меню и това, което смея да твърдя е, че не страдам нито от някакви заболявания на костите или на зъбите, което, ако е вярно наистина, че единственият основен източник на калций са млякото и млечните продукти, то това означава, че за тези години по някакъв начин това ще да се отрази на моята костна система, но за щастие не се е отразило, затова смело да твърдя да се замислите, когато приемете за вярно, че трябва да се пие мляко и да се ядат млечни продукти, защото те са единствените източници на калций. Ами не, всъщност се оказва, че калций съдържа в доста големи количества в кейла,
кела и къдровото зеле. Направила съм видео специално за него. Ще оставя линк по това видео за тези, които се интересувате. Освен това, значителни количества на калций ще откриете в семената на чията, в целината, в спанака, в бадемите, в сусама, в броколито. И това са само една малка част от растенията, които са богати на калций. Така че виждате, че имате избор. Може да си приемате калций не само от млечните продукти, но от изброените растения, а ако сами лично се разровите, ще намерите още доста добри източници на калций. И като съм почнала да развенчавам митовете и току-що разбих представите ви за млякото, сега ще ви разкажа малко и за месото. Когато спрях месото преди 12 години, никога не съм се замислила откъде ще си набавям протеини. Всъщност, изобщо нямах идея, че съм била научена да консумирам месо, за да имам протеини и мускули и изобщо да съществувам. Тогава спрях месото по мои лични убеждения, че когато имам избор да се нахраня с нещо, за което не е необходимо някой да жертва живота си или нещо да бъде убивано, вместо да се храня с месо на убити животни и още по-зле отглеждани, за да бъдат убити. Просто това някакси съзнанието ми не го разбираше. Винаги, когато имам избор, предпочитам да се нахраня с нещо друго и не разбирам защо трябва да бъдат отглеждани и убивани животни, за да бъдем нахранени, при положение, че можем да се нахраним с толкова много различни неща, но това е различна тема. Когато реших да спра месото, беше поради тази причина и никога не се бях замислила за протеините. По-късно, когато мои близки приятели разбраха, че се храня предимно с растителна храна, ме питаха откъде си взимам протеините. Аз тогава изобщо не се замислих какви са тези протеини, за какво са ми тези протеини, но се оказа, че тялото си набавя растителни протеини от много от бобовите култури, от зеленолистните зеленчуци, от ядките, а също така кълновите от киноа и амарат имат изключително високо съдържание на протеини. Хумусът също се слави с това, че е богат на растителен протеин и аз тогава разбрах, че всъщност съм си добавила протеините без да знам от тези растения, което ми дава отново повод да се замисля колко погрешни представи имаме наследени, докато сме израствали, докато сме оформили своя си светоглед, своите си навици, и като че ли тогава нямахме толкова много информация и база за сравнение. И ето сега ви давам и информация и база за сравнение. Вече доста хора се ориентират към диета изцяло на растителна основа, така че това да не приемаш протеини от месото не е нещо ново, но като че ли все още масово хората вярват, че за да си здрав и че да имаш здрави мускули, трябва да ядеш много месо. Аз лично имам познат, който има доста добре оформено тяло, добре тренирано, здраво, силно, от много мускулна маса, която е създадена, представете си, без животински протеини. И дори ако сега в момента се разровите в интернет и напишете въпроса дали може да изградите мускулна маса изцяло на растителна диета, сами ще видите, че това, което ви казвам, е вярно. Така че, може би, по-скоро ви е удобно да вярвате, че без месо не може, защото, да си кажем истината, както всяко едно друго сготвено нещо, и месото предизвиква зависимост. И ако сега наистина ми се досвате на това, което казвам, това означава, че вие просто сте зависими. А ако не ми вярвате, опитайте се да го оставите за 40 дни или за 2 месеца. И ако не можете, сами ще си отговорите на въпроса. Смятам, че
Ви казах доста интересни неща, върху които да се замислите и ако трябва просто да превъзпитате някои свои възгледи и свидоглед, за да можете да надградите вашите навици в посока вие да бъдете още по-здрави. Последното нещо, на което искам да спра вниманието ви е отново вярването, или то някакси става автоматично, без много да се замислиме, че всичко, което пише в интернет, всичко, което ни се показва по новините, говори се по радиото, пише се по книгите, че то е вярно. Аз искам да събудя вашия критичен ум и да не вярвате на всичко. По-скоро нека вашите възгледи и вярвания се опират на личния опит на хората, които са показали в годините резултати в това, което те са вярвали и което са вършили, защото едно е някой да излезе и да си говори някакви неща, да е прочел някакви неща тук-там и да излиза с някакви становища съвсем уверено, защото всяко нещо, което е казано с увереност, хората вярват. По-скоро бъдете склонни да проверявате лично доколко това, което се говори или пише от съответния човек, е живяно от него, защото това, което живеем, е единственото нещо, което знаем и което има тежест и истина да въздейства по някакъв начин на другите. И петият мит, който искам сега веднага да разоблича, да вярвате на всичко, което четете. Просто не вярвайте на всичко, което четете, ами лично проверявайте източниците и още повече в днешно време това за мен е изключително голям проблем. Вие в момента, ако напишете в интернет ползите от нещо или вредите от нещо, ще намерите хиляди статии и на двете теми и тогава за съвременния човек има едно изключително голямо предизвикателство да може да отсява истината от неистината. Защото в днешно време много лесно всеки може да бъде заблуден, осланяйки се на комфорта на това, което вече знае. И още повече, когато умовете ни са затворени и си мислим, че знаем всичко вече и че няма нужда да проверяваме нови източници, да слушаме нови перспективи, да си сверяваме часовниците непрекъснато с хората, които правят, които с живота си доказват правотата на някои истини. Когато умовете са ни затворени, ние много лесно ставаме жертва на информация, която е удобна за нас. Но когато сме критични, когато сме недоволни, когато искаме да знаем и още, когато търсим непрекъснато нови идеи, нови опитности и имаме достатъчно смелост да приложим в живота си тези нови перспективи и знания и идеи, ако щете, то тогава ние сами ставаме откриватели на истината, която работи с нас и ние започваме сами да избираме кое е вярно за нас и кое не и какви ще бъдат нашите правила не само по отношение на храненето, но и изобщо по отношение на грижата за собственото ни здраве и за начина, по който ние ще живеем живота си. И аз лично вярвам, че всеки един човек е истински създател на своя живот и човек винаги създава живота си. Въпросът е дали го прави съзнателно или несъзнателно, но когато всеки един осъзнае, че всъщност сам сътворява не само здравето и живота си и себе си, тогава изниква истинската нужда да знаеш правилните инструменти, правилните методи, с които да градиш и себе си, и живота си, за да можеш наистина да го живееш пълноценно и щастливо. Важно е с какво се съгласявате да вярвате, защото
Това, в което вярвате, се превръща във ваше утвърждение, което подсъзнателно влияе на вашия живот и на вашите навици. А вашите навици изграждат вашия характер, а вашият характер гради вашата съдба. Така че следващия път, когато някой ви каже, че трябва да се яде всичко, или че трябва да ядете много, за да сте силен и здрав, или че пък единственото място, където единствените източници на калций са млечните продукти и единствените източници на протеини са месото, или че пък всичко, което е написано там някъде в интернет или в книгите, или някакви учени и доктори са излезнали и уверено разказват, че е изключително вярно. Добре се вгледайте в хората, които разпространяват тази информация, включете своя критичен ум и много внимавайте, защото в днешно време много лесно човек може да се обърка и добре избирайте нещата, които да бъдат вярни за вас. И ви напомням, че много често в живота две абсолютно противоположни истини могат да съществуват. Въпросът е вие коя истина приемате за вярно за себе си? Кое за вас искате да бъде вярно и кое за вашата логика, вашето светоусещане, вашето ниво на съзнание, вашия начин на живот ще даде най-добри и ефективни резултати. Мили хора, искрено се надявам, че съм ви накарала да се замислите и не само съм ви накарала да се замислите, но вие наистина ще бъдете малко по-критични и ще промените нещо в посока да съхраните своето здраве или пък да наградите нови навици, които да ви направят още по-силни и още по-удовлетворени от себе си и своя живот. Благодаря ви, че останахте и днес с мен. Искрено се надявам да съм ви провокирала, да съм ви накарала да се замислите и да се задействате, защото нещата, които ги знаете, просто да си ги знаете и да не ги прилагате в живота, нямат никакъв смисъл. Така че ако искате изобщо от всички тези неща, които сега осъзнахте, да работят в живота си, намерете начин да ги приложите. Иначе сте си изгубили времето. Благодаря ви, че гледахте. Желая ви един прекрасен, светен и красив пролетен ден. И ви напомням да се грижите за себе си, защото няма кой друг да го направи. А и грижайки се за себе си, вие се превръщате в още по-пълноценна версия на себе си и така ще бъдете способни да изградите живот, от който наистина се чувствате не просто удовлетворени и щастливи, ще заживеете в абсолютно спокойствие и блаженност, защото ще бъдете сигурни, че правите най-доброто, което можете и знаете. Благодаря ви, имайте прекрасен ден и до нови срещи! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.